Здравейте хора, днес сме в Ендрагот и ще направим една томбола. Това е томболата. Значи... Тук 8 сета, мисля че са, да, 8 сета, Pro 4 Breaking 3, 2 Full Bradvi с 8 лега и 8 голденки, 6 крипа рега, 1 стак Diamond блокове, 4 Iron, 1 Emerald, 1 преименуван лек, де факто... да, 9 лега. Това мислех да е за двама, обаче някак да го направя и ще е за един всичко, това един ще го получи. И два меча с looting, knockback, fire и да, breaking. Не, този даже не е съм breaking. Нищо. И да, това е. Значи да се запишете, си оставете ника, скайпа и... да, и ника в игра, значи скайп ник. За да може да се свържа с вас по-лесно и там да се абонирате, да харесате и да. Значи това от giveaway-чето, ето го. Надявам се да ви хареса. Мисля да му хареса, защото един човек ще го вземе, нали? И да. Чао.